На победа, уникална публика, уникални емоции. Днес първо благодаря на публиката, която ни даде Кралев, след като ние видимо и понякога физически изоставахме от турскините, но те ни дигнаха и успяхме да дигнем като един феникс от пепелта да излезем. Днес имаше страхотни спасяния от целия отбор, просто невероятни. Страхотна защита, наистина всички момичета се раздавахме до последна нощ преди матча си казахме, че това може би не е последния матч в Шампионска лига в този състав и нека да играем като отбор, да се раздадем напълно, пък какво ще да стане. И това и направихме. Логичният въпрос е, продължа ли приказката за Марица? Трябва да погледна, не съм сигурна и аз дали продължава приказката. Сигурност, всичко това е една до преди две седмици се струваше като мечта, но сега е реалност. В тройния клуб, пред тройна публика? Чувството е, че след матча вчерах, така насъздихаме се очите, просто публиката става все повече хора от на матчовете, все по-емоционално за мен.